Вие сте много по-хубаво изпълнена от Елеонора Иванова на нашата сцена, защото тук днес е цветът на поиските таланти. Моля ви, ръкопляскания! Разбира се, малка частица от тях, защото, както знаете, предаването Аз съм страната на талантите. Десетки хиляди хора от всякакви възрасти са участвали и са били на сцената ни, което е прекрасно. Продължаваме с празващата ни програма с песента You Make Me Feel на Рета Франклин, която ще ни представи Вяра Антонова, нов музикален център, вокален педагог Георги Симеонов. Моля ви обаче за Вяра! Защото ще представя сега две талантливи дами и ще говорим на това.